времето. С 26 отбелязани гола. Най-резултатното нападение в А-група е това на Литекс. Сега обаче Боте връща гола. 3 на 2. Грегори Нелсън. 64-та минута. Ботев няма да се предаде. Николай Костов не изразява никаква емоция, но няма как да не е доволен от изпълнението на Грегори Нелсън, който прави уникален мач до момента. Не само заради двата гола, които реализира. Вижте откъде тръгна атаката на Ботев. Пловдив, Алекс Колев се изтегли малко по-назад. След това топката бе свалена с гърди към Грегори Нелсън, който се измъкна от трима футболисти на Литекс и отправи удар от дъгата на наказателното поле. Превърнал се в неспасяем за вратаря на Литекс Винисиус Баривьера. Тук и Арсенио и Рафа Перес не можаха да го спрат. Използва този момент Грегори Нелсън. Вижте как бе свалена топката с гърди от Мариан Огнянов към него. Кристиан Малинов позволи този удар да бъде отправен.